заедно с Ярмоленко и определено, независимо, че загубиха украинците от Румъния с 0-3, раздвижиха нещата в предни позиции. Сега с важен решителен гол за победата Яремчук. И той остави възможността те да играят двама на двама с тебе, даже да имаш числено предимство, когато ти се защитаваш. Много груба грешка като цяло в представянето в тактически план на Словакия през цялата втора част. Може би повлияха и принудителната смяна на най-добрия футболист в Словакия през първата част. Човек, който направи попадението за Словакия с номер 17. Обаче през второто по време някакси и смените, които влезаха за състава на Украйна, се включиха много добре. Въобще пълна метаморфоза на целия отбор направи така, че Украйна остават да мечтаят и запазиха своите шансове за по-нататъчно